Предимствата на Б-витамините. Депресията, деменцията и умствените увреждания често са свързани с дефицит на витамини от група Б. Има 8 различни витамина от група Б, всеки със своите основни ползи за здравето. Витамина, който отговаря за увеличаване на вашата енергия, е витамин В1 или тиамин. Той играе жизнено важна роля в растежа и функционирането на нашите клетки и е от решаващо значение за метаболизма на хранителни вещества за енергия. Мозъкът е един от най-метаболитно активните органи в тялото ви, което означава, че се нуждае от подкрепата на тиамин, за да предотврати недостатъците, които могат да доведат до неврологични проблеми надолу по линията. Знаете ли, че тиаминът се разрушава при готвене на висока температура или при продължително готвене? Той също така се отмива във водата и се губи във всяка изхвърлена вода за готвене или накисване. Някои храни и напитки, като чай, миди, ръкообразни и сурова риба, съдържат тиаминази или ензими, които деактивират тиамина. За разграждане на лекарствата отговаря витамин В2 или рибофлавин. Той е ключов компонент на коензимите, участващи в растежа на клетките, производството на енергия и разграждането на мазнини, стероиди и лекарства. Бактериите в червата могат да произвеждат малки количества рибофлавин, но недостатъчно, за да задоволят нуждите на организма. По-голямата част от рибофлавина се използва незабавно и не се съхранява в организма, така че излишните количества се отделят с урината. За намаляване на възпалението отговаря витамин В3 или ниацин. Той работи в организма като коензим, с повече от 400 ензима за превръщане на хранителните вещества в енергия, създаване на холестерол и мазнини, създаване и възстановяване на ДНК и антиоксидантно действие. Ниацинът е и антиоксидант, който помага за намаляване на излишните възпаления. Ниацинът е водорастворим, така че излишните количества, от които организмът не се нуждае, се отделят с урината. За ролята на витамините В5, В6, В7, В9 и В12, както и кои са симптомите при недостиг на всеки един от витамините от група Б, можете да прочетете в цялата статия, линк към която ще намерите в описанието под видеото, също и линк към други подобни статии от поредицата «Със силата на здравето да подобрим качеството си на живот». За да получите повече информация, можете да се свържете с нас на посочените мейл и телефон и ние ще ви отговорим при първа възможност. Бъдете здрави и се грижете за здравето си.